Фабиньо и Джоди Лукоки са извън титулярния състав сега. Сисиньо, Абела Нисе и Марселиньо дори не са в групата. Мисиджан връща топката към Жуниор Кишада. Кишада с глава, след това Клаудио Кишеро прати топката над вратата. Това бе първата голова възможност за Лудогорец. В деветата Клаудио Кишеро, че е имало рикошет след неговия изстрел. Нека да видим пак. Нейният бранител е на фланга. Човекът пред него е в наказателното поле. Визирам Лука Саша. Иван Дерсон. Хубаво подаване сега. Възможност за Клаудио Кишеро. Не успя да стигне на време до топката, за да отправи обаче и за Михаил Иванов нямаше проблеми да лови топката. Много хубаво подаване на Светослав Дяков към Жуниор Кишада, който опита да овладее и да стреля. Не се получи негови удар, не се получи Саша. Кишада отново Лука Саша. Светослав Дяков. Отново Жуниор Кишада, много хубави двойни подавани, изстрел на Светослав Дяков, много добре позициониран Михаил Иванов, топката бе от Вандерсон. Кишада, измъкна се Жуниор Кишада и този стрел не е точен, но това обаче бе може би една от най-хубавите атаки на Лудогорец от началото на двубоя. Противоборство, поне в този случай Кишада, Лука Саша, центриране на Лука Саша, изстрел на Кишеро и този удар е блокиран. Светослав Дяков опитва се да нагласи топката на десния си крак, стори го. Забави се обаче достатъчно, че да бъде затворен. Светослав Дяков, между другото. Вижте колко пространство обаче тук получи Клаудио Кишеро. Това е тренирано толкова много пъти. Кишада. Лука Саша, удар на Лука Саша. Рикошет, възможност за Клаудио Кишеро. Топката е във вратата, има засада обаче. Не е доволен Клаудио Кишеро, а ще ни покаже. Да. Има. Ето тук. Със съвсем малко, но наистина Клаудио Кишеро. Попадението срещу Нефтохимик. В решаващия плейоф. Густаво Кампаняро сега. Мисиджан, изстрел на Върджил Мисиджан. Спасяване двойно на Михаил Иванов. Започнаха да се огъват гостите в заключителните минути на първото полувреме. За сега обаче издържат. Много хубаво подаване на Светослав Дяков. Това трябва да е попадение. Ще бъде ли? О, не, за сега поне. Ето го гола. Попадението е признато този път. Клаудио Кишеро се разписва в 52-та минута. Серия от рикошети. Началото на сезона в първа професионална лига. Тук обаче дали нямаше засада на Върджил Мисиджан. Има двама футболисти в мига на удара. Последствие, който бе париран от Михаил Иванов зад топката, там където се намираше Клаудио Кишеро. Хубаво ще бъде. Убеден съм, че дори при този резултат гостите няма да променят поведението си на терена и като че ли не бива да го правят, защото в противен случай ще стане много лесно за Лудогорец. Кампаняро, Лука Саша, центриране на Лука Саша, изстрел на Жуниор Кишеда, рикошет, спасяване на Михаил след този рикошет, който усложни много задачата му. Топката се отбива в гърба на Радко Мутафчийски и щеше да попадне във врата Джо Мисиджан. Подаването към него направи така, че отбраната на Витоша Бистрица да бъде преодоляна при попадението на Клаудио Кишеро. Ново подаване към Лука Саша. Пада Лука Саша в наказателното поле. Бе дръпнат тук, струва ми се. Няма обаче сигнал. Да видим сега тук. О, това е засада със сигурност на Върджил Мисиджан. След това тук няма как да има засада. Ето, тук обаче, понеже... Запази топката в пределите на терена. Игра с глава Клаудио Кишеро. Още една грешка от гостите. Кишеро, Кампаняро и стрел на Густаво Кампаняро. 3-0 за Лудогорец, 68-ма минута. Разграчани вече се забавляват. А Витоша Бистрица е използва шанса, даден от Димитър Димитров. Много хубав удар. Изключително красива атака за пета Клаудио Кишеро. Дяков към Лука Саша.
Изстрел на Лука Саша в страни. Усмивка по лицето на Лука. Перфектният завършек на вечерта, ако бе вкарал. Даде асистенцията за второто попадение Лука Саша. Сам можеше да реализира четвърто. След Абела Нисе, след Яце Горалски, след Светослав Дяков. Последен съдийски сигнал от Владимир Вълков. Лудогорец